Майките на деца с увреждания от гражданската инициатива «Системата ни убива» ще протестират пред парламента. Причината за недоволството им е изборът на Валери Симеонов за заместник-председател на Народното събрание. В сряда 118 депутати го подкрепиха да заеме поста. Изборът му обаче не мина без сътресения. При обявяването на точката в дневния ред, ДПС напуснаха пленарната зала и не участваха нито в дебатите, нито в гласуването. Кошмарът на майките на деца с увреждания беше възнаграден от ГЕРБ и БСП. Стъпка по стъпка се стигна до това безчестие да бъде днес предложен за заместник-председател на Българското народно събрание един провалил се вице-премиер. А протестите на симпатизанти на Атака срещу него Валери Симеонов коментира така. За мен протестите, както и вчера се видя, са политически. Майките от инициативата «Системата ни убива» определят като, цитирам, абсурдно лицето на омразата, олицетворението на циничната политическа арогантност и самозабравяне да представлява българския парламент. Протестиращите настояват за незабавната оставка на Валери Симеонов от поста заместник-председател на Народното събрание. В противен случай плашат с шествие и гражданско неподчинение. Именно нестихващите протести на родителите на деца с увреждания станаха причина Валери Симеонов да подаде оставка като вицепремиер през ноември 2018 година.